кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Отново сме в професионална гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров в град Петрич. Учениците с подкрепата на своите учители и ръководството подемат благотворителна кампания за набирането на трайни хранителни продукти, с които да бъдат зарадвани за Коледа самотни и трудноподвижни възрастни хора от цялата община. Инициатива в този формат се провежда за първи път. Получава подкрепата и на ученици от другите училища в града. Това уточниха Марио, Любомира и Ралица от Златаровската гимназия. Ние излизаме с призива, идват след празници, нека помогнем. Ние сме група ученици от ПГИТ Асен Златаров и искаме да събереме хранителни продукти за старите хора от община Петрич. Защото не ни е безразлично, че има хора, които ще са сами и няма да има какво да сложат на празничната си трапеза. Вярваме, че дори в условия на кризи може да се прави добро. На какъв принцип ще бъде извършена селекцията на възрастните хора, които ще имат възможност да получат от тези пакетирани хранителни продукти? Имате ли предварителни списъци? Вече имаме няколко изготвени списъци. Един е за село Габрене, 11 души, които съвместно с общината бяха определени, които са нуждаещи се сами, изнемогват и с много ниски доходи. Начинът по който ще се събират хранителни продукти ще бъде чрез учениците в училищата и един пункт в квартал Дълбожница, улица Тракия номер 12, магазин Мариани, от 10 до 7 вечерта. След което? След което всичко, срокът за събиране на хранителни продукти ще бъде до 20 декември, като всичко това след това ще се извозва до професионалната гимназия и ще се пакетира и ще се разнася по домовете на нуждащите се. Любомира, какво означава за теб включването в една такава инициатива в навечерието на най-светлите празници и как прие изобщо идеята, как се роди тази идея, за да дойде момент вече, в който обявявате, че тя стартира? Идеята се роди основно в това, че ние самите по себе си сме добродетели и искаме да помогнем на хората в нужда, поне с най-малкото, което може да направим от наша страна, а именно да видим тяхната усмивка на тяхните лица. Рали, ти как се включваш в тази инициатива и какво би допълнила така, че да мотивираш повече хора да се отзоват и да дарят такива хранителни пакети? Ами аз мисля, че тъй като идва Коледа, е важно да сме по-добри и не само на Коледа, разбира се, но е важно да направим едно добро за хората, които имат нужда от него. Все пак всички трябва да се подкрепяме. От училищата в град Петрич получавате ли подкрепа предварителните разговори след като се проведоха? Да, получаваме наистина доста добра подкрепа и наистина много благодарим на всички, които ни подкрепиха и ще ни подкрепят в тази кампания. А по-голямата ни цел всъщност е създаването на социално предприятие, което по по-устойчив начин да продължи тази кауза. Пожелаваме успех в благотворителната инициатива на учениците от Петрич, да не успеят с подкрепата и на своите родители и учители да донесат повече светлина и вяра в доброто. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.